Заложих 2000 лева на матча между Левски и Апоел Бершева. Нека видим дали ще спечеля. Здрасти, искам да заложа 2000 на по 2,5 гол на Левски и Апоел Бершева. Добре. Мерси. Вече се вълнувам. Залога е доста голям. Коефициентът в някои букмейкъри беше 1,80, но за жалост не е и тук. Мерси. Ето го. На стадиона имаше около 18 000 души, което е рядко за България. Още в началото на матча Левски изпусна добър шанс. А публиката не спираше да подкрепя. Минути по-късно домакините имаха още един шанс, а 18 000 души по трибуните не спираха да пеят. И така по времето завърши 0-0, а залогът ни за равенство на полувреме в платените абонаменти вече беше печеливш. През второто полувреме съдията имаше някои спортни решения, а матча се отиваше към края. Ето го и последния шанс на Левски. Време е да осребим печалбата от снощи. Ударихме 3140 лева. Или 1000 лева чиста печалба.